Представителството на Съюза на българските художници в Пазарджик откри днес годишната си изложба. В галерия Георги Машев свои картини са подредили 17 от 26-те членове на местното представителство. Тази година изложбата е посветена на 50 години от създаването му, каза при откриването на експозицията неговият председател Маргарита Иванова Киричева. Днес е 18 октомври. На този ден се почита свети апостол и евангелист Лука. Той се счита за пръв християнски иконописец. Предание твърди, че апостол Лука е бил увлечен от живописта и че за първи път е нарисувал иконите на Исус Христос, Света Богородица и на апостолите Петър и Павел. Пазарджишкото представителство в първоначалния му вид е учредено през 1956 година, като през годините има подредени стотици изложби, сред които национални, организирани и множество пленери и симпозиуми. В далечната 1956 година, на 21 януари, се учредява групата на художниците на събрание в отдел Просвета и култура на Градския народен съвет. Тази година журито отличи Константин Анастасов, Елеонора Хаджи-Николова и Петър Бажлеков. Наградите бяха връчени от Георги Спасов, директор на дирекция Образование и култура в община Пазарджик. Аз предлагам и лично за себе си искам да дам част от тази парична награда за новото поколение. И това всъщност е едно момиче, за което знаем, че е втори курс на Националната художествена академия, казва се Силвия Маркова, втори курс керамика, ако може Рита да има предвид това нещо. И предлагам, уважаемите колеги, ако нямате те нещо против, да направят същото нещо за въпросното момиче. Благодаря ви! Експозицията включва 45 творби от различни раздели – живопис, рисунка, скулптура и керамика и може да бъде разгледана в следващия месец в галерия Георги Машев.